ги знаете. Ще си го кажем и с истинските имена, нали? Само, че то не е вече само цигани, а за всички. Учиха ни от малки циганска работа. Това е циганска работа, онова, ама този народ цял живот си пати от българска работа, не от циганска. Циганин, какво толкова? Ще ти вземе някаква кокошка голема работа. Ами тия бокуци цял народ преебаха и го преебават и го преебават. Цял народ преебаха. Направо съм бесен. Да чета аз разни глупости. Радев бил повеждал в някакви проучвания. Какви проучвания, бе? Кой го проучи то нещастник, бе? Кой го проучи? Колкото проучиха и Бойко, колкото проучиха и Пеевски. Нямам думи просто. Нямам думи за тая медийна скам, която пишат глупости. Никой не го е проучвал, защото народа не му пука за този буклук. На народа не му пука и за самия себе си. Защото ако бяхме народ, това нямаше да се случи в момента, които гледаме неща по телевизията. И всички социални медии. Ако бяхме народ, това нямаше да се случи. Ако бяхме ние в България народ, това нямаше да се случи. Това нямаше да се случи. То буклук, ако може да кара изтребител, да ходи си кара изтребител. Никой не го иска като политик.